яйце. Я включу звук. Буду падать, да, буду. Буду падать. А вот тут тунинговано буду падать. Крепостава, с очевидно, где дошлизи. Минах не пристунела и каза точно там и крепоста. Ljudje nije, to je najkrost. Ljudje na YouTube ili svoje porade ili svoje krepa. Ръкичката, където беше водопада. Вие от ръката на водопада да видим стара мост. Горя от изкуствения водопад. Толкова стига. Мало брата, малко. Мемориалът е тук пред земята.